Здравейте! Днес ще ви покажем как приготвяме нашето уникално чимичури. Ще започнем с нарязването на червена пиперка, чесън, зелен и червен лук, халапеньо и магданоз. След което ще добавим всичко в ето този буркан. Ще го вкусим с риган и червен пипер. Ще добавим няколко листа дафинов лист. За финал ще залеем всичко с оцет и зехтин. А този горящ въглен ще допринесе за опушения вкус на